Здравейте! Днеска искам да ви кажа моята история на моя YouTube канал и как изобщо стигнах тези абонати, сабскрайбъри, как изобщо стигнах до такъв хубав левел и да създам легендарният акаунт Daniel Games. Да започнем. Първо си счупих първата история как се създадох акаунта в YouTube. Първо ми бяха дали един таблет и аз буквално го счупих. След това ми купуват телефон. Това е такъв телефон. Чакайте да ви го покажа. Ето този телефон, сега който го виждате, той ми го купиха. Да продължим. И когато ми купиха този телефон и ми бяха сложили родителски контрол, но аз на него имам родителски контрол, затова да. Когато ми го купиха, нямах никакъв родителски контрол и казах на мама, може да се направи канал, и тя ми каза, не може. Но аз просто си го направих. Нали може? След това, когато си го направих, си го кръстих The Best Gamer XXX. Защото тогава в някои игри на Roblox постоянно ми се падаха тези неща, тези имена. И реших да си го сложа на YouTube канала. След това почнах, най-първото ми видео беше с Роналдо. Второто ми беше, не си го спомням, защото съм ги снимал много отдавна. Но колкото си спомням, беше пак с Роналдо. От началото аз снимах само Роналдо и Меси. Просто си мислих, че това ще набере много, но хубаво нещо. Най-първото ми видео, където най-първите видеа събират по 10 показвания, ми събра 1700 вилъра. И аз просто си викам, не. Защото, наистина, 1700 вилъра да събере най-първото ти видео е доста добре. И има 2 коментара. Аз тогава на вилърите, на лайковете и на коментарите отреагирах много добре. Казах, край ще стана много известен. И станах средно известен. 3000 е добре. Да продължим. След това почнах да снимам с маска. Защото аз не исках да си показвам лицето. Чакайте, сега ще покажа маската. Не я намирам. Зле. Добре. Маска на тигър. Някакви странни видеа, спомням как писах на арабски червено. Аз тогава просто си спамех на клавиатурата. И си мислех, че нещо хората ще разберат и сложих 4 или 5 емоджита на плач. И те бях с маската на леглото. Елно легло. Ето сега, който го виждате. Те бях. Чухте ме. След това се направих с снимка на Стен, удивително на Стендов, или беше или на някаква друга игра. Някакъв човек с каска. И си го кръстих Pro Gamer. Или кръстих си го Gamer с 3 ръта. Аз тогава дори не знаех как се пише Gamer. Знаех как се пише Gamer, но си мислих, че е с 3 ръта, но е с 1. Или с 2. Още не помня, защото да. Така. След това Така. След това чакай само да видя. Да, окей. След това снимах вече видеята, където ми си показвах лицето. Най-първото видео с лицето ми беше, където съм на село ми. Дето 1+1 и 2+2. Там си виках, сигурно няма да мога. Много е трудно. Ма това е само за видеото, аз знаех как е. Аз просто си мислех, че такова видео ще е добре. И аз тогава не знаех как да пиша на руски. Ама сега знам, защото да. Тогава аз бях написал хорошо. Чуваше ама не а о. В руския това е най-важното. Например, конечно се чува ш. Ама е ч. What?
Да, аз още се чудя защо е така. За израз. Израз. И бях написал харашо. Не о, а харашо. 5. И след това си кръстих. И след това поне 400 пъти си сменях имената на YouTube канала ми. Наистина. Но Daniel Game ще го оставя. Мога понякога да му сменям само емоджитата или официал и Рио, нещо такова. Но не и да сменям името. И едното от тях ми беше Ман. Това беше легендарното ми име според мен, защото с името Ман тогава получих тези прекрасните 3000 сабскрайбъра. А сега хайде да ви разкажа как ги получих тези 3000 сабскрайбъра. Всичко започна, когато се скролвам YouTube и ми се попада такова видео, където е под музика, където пише на руски да намериш всичките емоджита. И аз реших да направя такова видео, защото разбрах, че той сега е хит, тренд и нещо такова. И аз го направих. И след един ден вече имах 109 абоната. И вече след една седмица се случи чудото. 1000 абоната. Или след 5 дена, 2-3 не си спомням. От началото събираше около 10-2000 вилъра. Но изведнъж като станаха 93 000 вилъра, аз не можах да повярвам, че на това чудо. Даже сега, ако ми отидете на моя YouTube ченъл, буквално ще видите, отидете на Shorts, най-популярни, там ще видите това видео. Събрало 93 000. То още се попада на хората, още го лайкват и така може след една година вече да е на 100 000 и да имам 4 000. Моята мечта сега да набера 4 000 сабскрайбъра, за това да успея. Да продължим. След това буквално много се зарадвах. Почнах да записвам видеята с едно много и благодаря. Показвах там колко беше събрал, викам, как толкова са активни, братле? И искам да ви се извиня за една лъжа. Където виках, че косата си я бях сменил с цвят на синьо или лаво. Това беше филтър в лайк. Едно такова приложение, лайк. Това беше филтър. Аз казах, ето това. Хора, когато събера 1000 сабскрайбъра, ще си направя косата. Ще си сменя цвета. И аз реших да го направя с филтър, защото наистина, ако аз го бях сменил Ирил, ще да се случи зле. Даже щях сега да съм с тази коса. Но аз вече тези 3000 сабскрайбъра да ви кажа, че ги имам вече от една година. И те дори никак не израстват. Но изведнъж след една или 10 от 8 месеца ми пристига идея за Daniel Games! И се сменям името на Daniel Games. И какво се почва? Най-първият ми скин беше с рога, ви го знаете, и с светло синьо. Това ми беше най-първият. Вторият ми беше с сменене панталони и най-друга тениска. Да. И вече сегашния е по-готин. Вече имам нова снимка. Това всичко ми е ново. Сега съм много апгрейднат. Наистина. Много благодаря. Видях, че съм получил 100 плюс 100 абоната, защото имах 3000,32, а сега имам 33. 3330. Получил съм плюс 10 абоната. Благодаря ви за тези 3000 абоната. Те дори да седят вечност. Много време, на мене пак ми е приятно. Най-важното те просто да не отиват надолу. Защото този канал ми е най-първият, който е събрал толкова много. Най-първият канал, честно казано, го блокираха. Може някой да ме помни. По принцип, да, може някой да ме помни, ама не знам. Аз тогава се молих на YouTube да не ме блокира. И изведнъж просто му блокираха и мама е просто, какво направи, бе? Сега пак имам YouTube канал, затова
We do not care. И това беше историята ми. Как станах такъв готин YouTube канал и как изобщо станах готин Roblox плеер. И това беше. Моля, лайкнете го. Направете лайк. Направете Дани Like Games. Направете Дани Happy, please. Лайкнете камбанката, които видеото ще ми излизат всяка седмица. Не знам, видеото ми излизат понякога рядко. Не бях снимал един месец. И да, това беше видеото. Наистина, много ви благодаря, че просто постигнахте това. Чао на всички.